да поставим рекорда! О! А? Но какво и става? Тя си знае! Иха, вижте! Състезание с скейтборди! Има категория за кучета! Просто трябва да участвам! Ще си взема скейтборда и ще потренирам! Хюстън! Имаме проблем! Кой е Хюстън? Няма значение! Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса! Приятелки верни със стил, готови за приключения! Свит, са добри нас! Заедно смели, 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 красиви! Нова коса, нека блестя! I love you, Pets! Много странно! Тейлър не е онлайн! Мисля, че няма да виждаме Тейлър известно време. Защо? Тя тренира усилено за състезанието. Чух, че световният рекорд е 3 лупинга и половина. А тя иска да направи цели 4. Това е невъзможно! Нейната мечта е, нали? Е, тя прави огромни усилия и ние трябва да я подкрепим. Да! Приятелството е най-важното нещо. Вуф, вуф! От това въртене косата ѝ е заприличала на спагети. Здравей, Киара! Тейлър тренира цяла сутрин. Наистина е мотивирана. Вече ви казах. Поръчката е грешна. Лакът за коса е само за кучета атлети. Не ми върши работа. Чичо, купи го. Ще бъде идеален за косата на Тейлър. Тя ще го използва, докато прави номера. Опа, една секунда. По-добре е да го задържа ли? Разбира се, Чичо. Опитай го. Виж. О! Леле, дори торнадо не може да те разроши сега. Нищичко не виждам. Здравей! Гуене, решихме малко да поразпуснем у нас. Идваш ли? Съжалявам, момичета. Не съм в настроение. Какво има, Тейлър? Да не е заради състезанието ти? Имам още да се упражнявам. Косата ми е кошмарна и не мога да продължа повече така. А ако спра сега, няма да успея да спечеля състезанието. Искам да съм сама. Горката, Тейлър, ние трябва да направим нещо. Нека се обадим на Фабия и Фабио. Те ще знаят как да решат проблема. Тя не може да участва така. Салон за коса F&F. Киара, трябва ни спешен час незабавно. За Тейлър е, въпросът е на живот и смърт. Фабио! Аз тренирах усилено. Искам да направя 4-те лупинга и с тях да победя. Но заради косата не виждам нищо и съм отчаяна. Може да ползваме новия супер лак. Ще видим. Първо ще оправим тази каша. Сега, супер лак! Скейтър стайл. Оу, състезанието ще започне скоро. Добре, че приятелите ти се обадиха на време. Какво има, Тейлър? Не ти ли харесва? Не, напротив, Фабио. Липсват ми моите приятели. Аз ги изоставих заради тренировките. Ние, големите атлети, сме много самотни. Да направим нещо. Момичета, ние разрешихме проблема на Тейлър. Сега е ваш ред да отидете на състезанието за подкрепа. Този път Фабия е права. Хайде, Вип Пец. Този път ли? Ах ти! Дами и господа, в категорията за кученца, директно от Глам Сити, това е Тейлър. Да! А моите приятели? Добре.
Добре, приятелко, дай си почивка. А? И помнете, снимането със светкавица е забранено. Пожелание на публиката. Даваме на Тейлър втори шанс. Тейлър! Толкова се радвам, че дойдохте! Много ми липсвахте! Тренираше много упорито, Тейлър. Това е твоят шанс. Съдиите взеха решение. Първото място е за първото кутре на правило 4 лупинга. Да, но ти беше накосъм да провалиш всичко с твоята светкавица, Лейди Джиджи. Най-важното е, че Тейлър беше възнаградена за своя неуморим труд и тренировки. Не, най-важното е, че научих на какво съм способна с помощта на моите приятели. Така е. И този трофей тук не е какъв да е. Пълен е с бисквитки. Те ядат ли се? Еха, вкусни са. Извинете ме, спешно ми трябва туалетната. Много ви благодаря, приятели. Никога вече няма да ви пренебрегна за никое състезание. Еха, вижте! Състезание за сърфове. Има категория за кучета. Просто трябва да участвам. До скоро, приятели! Да, май имам дежавю. Какво? Няма значение.